Празненствата почестване на китайската нова година не подминаха и Европа. Годината на петела бе посрещната с весел парад в италианската столица Рим. Парадът в древния град се провежда за седма поредна година и един от най-големите на стария континент. Танцори, монаси, акробати пренесоха китайската култура в историческия център на Рим. Много музика и танци радваха посетителите на парада. А за да е пълна атмосферата, се предлагаха китайски сувенири и деликатеси.